Живеем в ерата на мимолетните отношения. Както казваше един мой скъп преподавател в надпис, брате, брате, днешно време работата е чукаш и бегаш. Чукаш и бегаш, брате! Моите най-дълги връзки са около така 3 месеца, така че моят опит е леко по-скромен в това направление. Пичове, ако не искате да циврите с Кришум или ако не искате да псувате тайно някоя дама, ето тази класация е за вас. Дами, ако искате да вдъхнете малко повече доверие в мъжете, че той без това не цъфти така особено между половете, тази класация също е за вас. Значи ще започна от там. Ние мъжете, ама подчертавам, обожаваме спокойствието. Разбира се, визирам нормалната част от нас, а не тези, които са гледали прекалено много филми за мафиоти и гледат на жената до себе си като някаква недвижима стока и трябва задължително да я ревнуват. Първи тип жена, която става за жена, това е добрият комуникатор. Значи, ако си мислите, че мъжа само ще кима и ще се съгласява, не сте познали. Да, в повечето случаи това ще остане така, но отделно има едни такива въпроси, които когато се зададат от едната страна на другата страна, те и двете страни знаят по принцип, че не им пука за отговорите, но някак си едно усещането става малко по-друго, по-инак стои. Скъпи, мислиш ли, че полуфинала за Шампионска лига ще е интересен днес? Бейби, разкажи ми, моля те, как направи толкова много гледания с такава ефтина бозава в YouTube? Бебче, кажи ми, моля те, как я съсипаха тая държава? Ако няма добра комуникация и взаимен интерес, отиде коня оряката, брат, остава само секса. Което не е толкова фатално, но пък като се замислиш, остане ли само секса, раздялата след време е неизбежна. Втори тип жена, която става за жена, е мацката, която подчертавам, центъра на купона. Значи, ако ми се въртиш като шугава около всяко сепаре от дискотеката, ако ми даваш на здравеци така на всеки коджа в радиус от 100 км... И ако непременно искаш да бъдеш забелязана от всеки, подозирам, че няма да срещнеш мъжа на живота си така. Положително ще едеш много бой още същата вечер. Това е ясно. Ще си намериш поне няколко дарителя и меценати за твоето битие, ама този пич, дето няма да се опита да те купи, ама хич няма да му вдъхнеш доверие. Бръмчалките тип, аз съм много скандална. Всички се разбират с мен, аз съм приятелка на всички. Те се харчат много, но всичко е в рамките на вечерта. А ако видиш жена на 35 и нагоре да се държи така, работата е много изтървана, брат. Малко по-кротко, малко по-обрано и може да не останеш старо мома до живот. Ако все пак след тези тежки думи са останали дами бизнесменки, които ми симпатизират, аз ще се радвам да се колаборираме и да се рекламирате при мен и моите платформи. За бизнес предложения пишете на инстаграм страницата ми stefan.popov.chefo или на имейла ми spopov@klomba.bbg. За мъжете се отнася същото, въпреки че там братството е по-голямо и съмнения, че ще бъда потърсен, нямам. За мен ще е чест да си допаднем, да ви бъда полезен с реклама и все пак и аз с нещо да захлебя, за да може да продължи изпростяването с класа в тубата, брат. Пишете на имейла или на инстаграма ми. Ай, чао. Трети тип жена, която става за жена. Жена, която се грижи за тялото си. И тук брутално подчертавам, не тази, която се докарва на киборг. Не тази, която е фиксирана във визията на елитните проститутки от публичното пространство. Твърде вероятно е да установите контакт с такава дама, но в момента, в който тя разбере, че ти живееш в Люлин 3 и отиваш за обяд до топлата витрина на хипермаркета до вас, имам чувството така, че малко ще бъдеш подминат с 200. Брат, не ти трябва такава жена. Трябва ти такава, която скромно и обрано се държи във вид, без непременно да го крещи на целия свят. Сега няма мъж, който да не харесва кокосово кремче по бедрата. Ах, майко! Няма и мъж, който ще ти каже: ооо, страхотни косми, много ми харесват, много те отварят, остави ги. За къпането да не говорим, желателно е да няма кир за ушите. Четвърти тип жена, която става за жена, е тази, която не ти целува задните части преносно. Това е най-несекси нещото на цялата земя. Да слушаш по цял ден колко си велик и колко си ненадминат. Жено хубава, ако предобриш и казваш по 17 пъти на ден на един мъж, че така изглежда като бог, много вероятно е той пък да вземе, ти повярва и да почне да те третира като роб. Което в други аспекти не е толкова лошо, но идеята е друга. Няма да ставаш за жена, приятелко. Може би ще станеш някакво фенче, което
което се върти така около мъжа, пък той гледа винаги жените, които не го поглеждат. Това е жестокият цикъл на живота. А ако случайно ти обърне внимание, докато го боготвориш, честито, имаш си неуверен в себе си млад момък. Междувременно, ако тези неща, които говоря, ви носят облекчение, забавление или просто изпростявате с класа, благодарността е ясна. Subscribe и камбанка, ама на момента. Пети тип жена, която става за жена, това е жената с нормален сексуален нагон, брат. Какво значи това? Няма по-страшно нещо от фригидната жена. Тази, която... Ама ти това ли искаш от мен? И не обича да я уважаваш поне три пъти в седмицата. Но нещо не по-малко лошо е жената в нужда. Имал съм среща, в която буквално съм чувал молби да направя нещо. А ти, само малко, моля те, виж аз как дадох, пък ти сега не искаш. Моля, ами ще го направя, ако искам, бе, това да не ти е зарзават да си купиш. Нормалният сексуален нагон се случва истински, спонтанно и без молби. Много е важно според мен и жените също да не търгуват със секса. В момента, в който усетя, че някоя жена тръгва да ми влиза с ама ти трябва да се потрудиш за не знам си какво, ма напуска кораба моментално. Сексът не е сделка, той е нещо взаимно, интимно и трябва да се случва искрено. Всичко останало са предразсъдъци и пазарлъци. Така че мъжете, не си търсим някакви машинки, в които да пускаш монетки и така да падат някакви плюшени мечета. Търсим си просто машинки, които да са пичове и от време на време просто от само себе си така да падат играчки от тях. Шести тип жена, която става за жена, е тази, която не е обсебена от лошото говорене. Всяка жена кове. Всяка жена просто си умира само като се прибере да включи веднага с един монолог 2 часа за тая мърша, дето изпря на мястото. И спокойно в такива случаи ние кимаме. Но ако това осмисля цялото и битие, ако тя няма други интереси, а само единствено да соли други патки, ако от сутрин до вечер само мрънка и те товари като за последно, брат, тази жена не става за жена, брат! И ви гарантирам, че няма нещо, което да компенсира това. Седми тип, да разбира стойността на левчето. При нас хетеро мъжете, гърди и задница, портмоне не пълнят. И ако не сме наследствени мамени синчета, които имат всичко наготово, ние бачкаме здраво и знаем стойността на всяко едно левче, за което сме се трудили. И ни е кеф, и ни е дяволски кеф, когато си имаме работа с същите жени. А когато едни пари са изхарчени бързо, значи те са дошли бързо. Как идват бързите пари? Чрез измами, проституция. Аз такава жена не желая вкъщи, благодаря. Едно левче може наистина да е много и тук не е въпроса да даваш едно левче за месеца на жена си, а за нейното отношение към парите като цяло. Защото когато тя не цени твоето левче, има голяма вероятност тя да не цени и твоя труд за него и когато усетиш това, изборът е ясен. Яхтите след време ще бъдат за някоя друга. Какви яхти с ютубе? Ти друса ли? Осми тип. Да има мотивация, цел и работа. О да, господи, дай ми такава жена, моля ти. Наскоро излязох с жена, която беше бачкала повече от мен за своите идеи, за своите мечти и ви казвам честно, нямаше по-секси нещо от това. Честно, това беше най-секси нещо, което съм виждал, дори да не беше топ красавица. Сега напълно достатъчно е жената все пак да има някаква мотивация, някаква цел и някаква работа. Не е и много нормално жената да иземе всички наши функции, но определено никой от никой пол не обича хрантутници. Жени с daddy issues, които са перфектно оформени и телесно и в същото време не са слагали крушка през живота си, със сигурност ще бъдат много любопитна хапка за любителите на трофеи. Ама такова дето не работи, гледа в една точка и само те чака в спалнята, не благодаря, ще си пусна Brazers, ява с от тук. Девети тип жена, която става за жена, това е състрадателната мацка. Когато ние мъжете видим състрадание от една жена, ние мигновено я асоциираме с майката. Дали ще се умилява от улични котки или бездомни хора, няма значение. Просто ние мъжете така усещаме нейния хубав усет за майчинство и желанието да се грижи. И такива, дето не обичат никакви животинки, а е мацки. А има нещо гнило във вас. И на 10-то място жената, която става за жена, е тази, която пие по-малко от вас. Значи няма две мнения. Хора, тук темата е изключително болезнена, няма нищо по-унизително за един мъж да види жена, която се напива по-трудно от него. Да, пък ако имате толкова силни ензими, ми пък изпийте едно 300 водка преди срещата, за да можете като излезете да си поръчате една чаша вино като нормалните жени. Няма пък да има и баланс, ако жената е в топ форма за партия шаха, прибира мъжа кьорки тюк пиян. Тада, пичаги, с някой от тези 10 неща просто ви съветвам да не правите компромис, по-добре сами, отколкото зле придружени. Ние Мегдан за чакане имаме поне до 40, на жените по-бързо им тик-така часовника, така че те да го мислят. Приятели, моето видео съдържание
съдържание до вас достига абсолютно безплатно, но ако искате да го виждате все по-често и все по-качествено, можете да станете мой месечен патрон в сайта Patreon с сума близка, разбира се, до вашето сърце. Вече 10 души се абонираха за мен и давам дума, че ако тази бройка достигне 50 души, аз ще организирам първа порода си фен среща, в която ще ми бъде изключително любопитно да поговорим за бъдещето на нашето общо видеосъдържание в канала Чефо. Стани месечен патрон в канала Чефо, линк в описанието, а сега! Ако ви е харесал клипът, цъкнете един subscribe. Последвайте ме в социалните мрежи, където също може да ми пишете за колаборирани и сътрудничество за ваши продукти и услуги. Вярвам, че ще си допаднем и ще предложим нещо готино на хората заедно. Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао! Аз съм Чефо, това е каналът ми Чефо, моят труд винаги ще бъде за вашия кеф. Ай, чао!